момента ще тествам цяло парче от парафиновата разпалка. Само секунда. Започна да гори. Доста силен пламък. Надявам се, че спокойно може да се запали огън, дори с мокри съчки. Пламъка. Сидам. Минута е 35 секунди. Минути. Надявам се, че тази разпалка ще върши добра работа в гората. Две минути 35 секунди. Три минути. Три минути и 30 секунди. Супер. Четири минути близо. Ето сега е 4 минути. Справя се чудесно. С една такава разпалка спокойно може да се запали огън. Дори и с мокри сечки. Четири минути и 30 секунди.
5 минути. Идеално е. За 5 минути ще стане чуден огън. Това е край.